Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където продължаваме с поредицата на синглплеера, където на всеки 30 секунди ни се пуска случайен ефект. Едно от най-гадните неща, които съм правил някога и не знам защо си го причиних. Нека пуснем да зарежда, а преди това, ако искате възможно най-скоро да гледате следващият епизод, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16:00 започва и последният стрим за този месец, като ще продължим през септември. Днес ще играем само и единствено игри с влана и педалите. Така че ако ви се гледа нещо подобно, може да дойдете и да се забавлявате заедно с мен и Бай Монстъра. А сега само играта да започне и ефектите ще започнат да ни атакуват. Не знам защо, обаче още отпреди, като се спаунвам в къщата на Тревър и... вътре всичко ми е прозрачно. Така, започвам мисия с него. Или поне исках да започна мисия с него. Какъв е шанса първият ефект, който да ми даде да бъде самоубийство? Благодаря ти, игра. Чудесно. Сега колата му е някъде на майната си. Я да имаме Майкъл дали има мисия тогава. Ооо, пиян. Мале, да имаме мисия. Ужас. Направо е кирка пиян. Това няма управление. О, не. Ужас. Ще се ударя някъде. Клонни убийци? Някой ме стреля. Чудесно, ще умра още веднъж. Преди дори да съм започнал. Ето ги отзад. Леле, това е старата ни група. White Gang. Маскираните клони. Спаунват се още, ама аз докато съм пиян не мога. Край. Добре, че NPC-тата газят всичко по пътя си. На First Person не изглежда толкова зема. Гейте, в момента давам само напред. Вижте какво правят ръцете му. Ужас. А. Не! О! Как ме тролна гадната игра. Ей, тук тези хора трябва да са... Защо съм невидим? Майко мила. Това е FIB сградата ли трябва да бъде? Добре, трябва да говоря с Дейв. Къде си Дейв? Когато маскиран и невидим човек дойде да разговаря с хора, които си пият кафенце. Steve Haynes, amigo, but you probably knew that already. Sorry, your name tag must have fallen off. Ау, какъв мустак имам. I love it. I gotta remember to write that down and to shoot you in your head, you annoying dick. Andreas, taking notes? This stuff. Някой ме стреля. You're magic. I should put it on my show. Wow. Have you seen my show? You mean how to dress like a salesman on a cheap golf weekend at a third-rate country club? Чай да си сложи другата слушалка, че... Well done with our friend. Ау, насочили са ми оръжие. Стрелят ме! I love helping our government wage war, especially with itself. But you made a mistake. Did I, cupcake? Why don't you keep your fucking voice down before I close your fucking windpipe? Той ще ме пребие. А така стреляйте по него, не по мен! Maybe you could define team for me. Is that just the three of you? Да. Or the greater FIB? Or the entire government? Because да, FIB. I'm tempted to argue that thus far, we haven't shown a lot of your colleagues a whole lot of respect. Ау, хванаха ме за гушата. Me, genius. И пак се самоубих. Какъв е шанса да ми даде джаба тип самоубийство за 5 минути? Буквално. Сега трябва да му слушам пак на ония гадните приказки. Леле, не мога да повярвам. Пък и не мога да спринтирам и ходя като на пикан. Чудесно.
Добре, поне да се преоблека, че не мога да се гледам така. Те е малко... А, чудесно! А, стигнахме до там, дето бяхме. Мае, то ще го гръмна, обещавам ви. Дразни ме нещо. We have received intel that they're keeping Mr. K at the local agency station. I just dealt with that guy. The agency is stepping up their questioning because of your moronic antics down at the coroner's office. We need to get him out of there before he blabs. I did what Agent Norton said. Чому изкочито чете на тоя? I guess you getting involved with a clapped out old agent who's been living off of past glories was your first mistake. You are my boy now, amigo. Ooh. My career depends on this. And that's very important to me. So seeing as we're all boys now, that makes Ай, герой ми замръзна. Now run along, kids. Ама това ме е било за една секунда. Окей. А, потегляме, че има работа за вършене. Can't teach an old dog new tricks. Come on. The Bureau owns a lot out in East LS. Covington Supplies off El Rancho. Can you take us there? Една секунда, мъжки, да се преоблека. А? Е, това е нещо друго. Не бе! Играта ме тролва! Айде, давай, давай, давай. Каква кола кара той? Спокойно бе. Мерси! Ау! Май ни се спукаха гумите. Oracle. I need you to make a couple of calls. Get some people on board. First guy is Franklin Clinton. I'm up. Hey. Call him, or we'll send some G-men to his answer. Ah, сега трябва да се свържим с Франклин. Чудно. Ама ще спрат ли да ми се пукат гумите? Остана една спукана. Няма що. Имботиум. Just worry about the plan, okay? Getting Mr. Защо сега ми го даде? Clinton is going to be positioned across the street. Я ваше когато мога да стрелям. Абе защо герой ми не говори? Вземи всичките пари. Гадна игра. Оп. Айде всички се развириха. Айде на сватба. Така. Пристигнах. Опала, с хеликоптер ще ходим. Я го и Тревър. О, няма никакви ефекти за повече време, чудесно. Бе, я се сбийте. Come on, you better take off. Really. Shit, I'm good. I ain't bailed. Whoa. What am I detecting? Some sort of son I never had bullshit here, Mikey, huh? Hey, listen. If you want to replace some father figure, you can do a lot better than this fat snake, all right? This fucker would need his own kids. Like I said, Franklin, deranged. Yeah, and best friend. Exactly. That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted. All right, guys, listen, this is the shot. I'm gonna do all the heavy lifting on this job, okay? Trevor, all I need you to do is fly me to the target. Franklin, you're gonna cover me from across the street. We're gonna make these assholes happy, and we're gonna walk away from this thing clean. Got it? I got you. Okay. Right. And we do this, and they help us spring Brad, right? Yeah. We'll talk about Brad later, all right? I gotta change. You better grab a head start. Айде, вам си да потегляме. Nice to meet you, homie. Yeah, whatever. The government gimp at last. Bite me. Това е нещо друго. Личи, че ще бъда с хеликоптера. Alright, let's do this thing. Оле-ле, аз си трябва да карам. Да. Добре, потегляме. Тайен агент. Майкъл. Сега, ако ми даде нещо във въздуха, което не трябва, ще бъде много лошо. Добре. Това няма проблеми да ми го дава. Чакайте, това в FIB сградата ли е? We'll или в EAA? You know, EAA, what?
май се сетих. Изкарах си акъла, майко мила! О, върна ме, чак на майната си! Благодаря ти, игра, убий ме още 100 пъти. За момента са 3. Моля те. Добре, движат се назадна. Ми не виждам да се движат назадна. Карат се по магистралата без проблем. Така. Ай, тук някъде трябва да застана. Какво стана, бе? О, Jesus, take the wheel! Не! Не! Майко мила, не! Ужас се ми, ще скоча, какво да направя? Господ пое вулана. Искаше да ни откара в рая. Добре. Да се надявам, че този път ще проработи. Ето тук трябва да съм. Добре, супер. Това най-вероятно е чекпоинт. Айде, майка, не, слизай. Аз не знам на кой етаж трябва да отида. Да не ми свърши въжето изведнъж. А, ето тук има някакъв работник. Оле, майко, окей, стизам се още. А! Той го насилват! Next I'll have this thing so far up your ass, your tonsils will be playing shadow puppets. You think we can't do that? We can, it's in our guidelines. I don't know what you're talking about. I installed cinema equipment, not surveillance. Grab his other arm. No. Това е негов акцент. Ау, ще го шибат още през пръстите. Майкале, влизай през прозореца, какво чакаш? You think you're impenetrable? No. Айде. See how you feel with this is 18 inches deep inside. Get the lube. Айде, бау. Terminate him. Close this problem right now. Yeah, I can use a little backup here. Get me the station chief. I'm not finished with Mr. Така. 36 flow. I got you. We are not clear to fire on this tank. Don't shoot me. Не бойте се. What's happening? Франклин е тука. Айде, умитайте се. Вънка. Долу. Връщаме се тука. Долу, мишки. Има ли още някой? Айде. Леле. Пребоядисал се хеликоптера. Ау, нападат ни вражески хеликоптери. Не ми дава да стрелям по... What? А, чак сега. Това е много са бързи. О, как го целих. Уцелих някой. Така, бързо. Прехвърляме се. Добре, и той е долу. Не останаха повече. Ух! Само не знам защо този хеликоптер е зелен. Я да се прехвърлим да покараме малко, за да стигнем по-бързо. Уилям Форсфилд, супер! Няма какво да ми попречи сега. Спокойно бе, пич, измъкваме те, не бой се. Стига си ревал. Добре, не беше най-добрата идея аз да кацам. Ама, ще успея. Готово. Аха. Малко мъки. Получи се работата. Майко вече е плешив. Айде.
Замина отново. Утрънта на Глок. Ай, Тревър го сърби къде не трябва. А, и пак с бъгнатите рехи, окей. Спауна ни НЛО. Но къде? Не го виждам никъде. А, ето го рад нас. Беги, батко. Дали няма се удари в НЛО-то? Мина през него. Так лайф. Чакайте, че той нещо пада. Ще ме смачка. Така, бум, да направим сейф. Та хора, минахме една мисия като всеки път. Този път нямаше кой знае колко затруднения. След като бяхме започнали мисията, по-скоро имахме повече преди да я започнем. Та надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още от тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да не сте всеки ден. Разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.